И здравейте, аз съм Давик, тук съм с Викси и днес снимаме втори епизод. На Hardcraft. В този епизод ще правя фермите за пшеница, които ще бъдат тук, за моркови и за картофи също. Повече мисля, че за моркови. Не съм правил други промени по парцела ми, защото нямам пшеница, с която да се нахраня кравите. Защото намърси. До сега не съм си правил ферма. Не сметнах за нужно да се правя, нямам нови промени по айтемите, днеска цяла им бях навънка. Утре сигурно пак ще съм така. Един ще цъкаме като си навънка бе, човек. Днеска и сутринта лях много рано, мачи играх в градинката. Ама все пак вечерта ще снимам по един епизод или по два. Зависи до колко стоя вечерта. И така, да коментирам по новото PvP. Неясно съм, че все още не е активирано долу PvP-то и не е направено. Няма проблем, но PvP-то има два изхода. Един е в замъка и един е в дървото. Така, Технически проблем. да, като цяло PvP-то е много лошо. Изобщо много тъпо. Брат, кажи на Богъзна с мейл, бе. Пак си майката пречи. Не, човек, не просто видя две джаки, които приличат на Туи с Мей. Няма си игра да им режат звука с камтасията после. Слагам иначе удои и ще режа звука, всяко нещо какво кажеш, ще пилка. Къде беше някъде тук ти бях намерил изхода аз? Но аз бе. Ето къде ти, човек. Много забутано наистина. Аз човек, аз не знам всъщност къде. Аз Всъщност взема айтъм и те ще ме убия докато го намеря. Те през да спаш на гледа, сега попаднах. къде сега, човек? То тук ако е засякано от PvP, поне в този блок да няма PvP. То човек, аз силния път дето пуснах ми. Човек. Давик, Кажи бе. дето ония път бяхме хостнали сървъра, човек. Нали на Туи има PvP и тогава сте уча да намеря това сейфа, човек. Да, чак кога го намери? Да, знам. Като ми взе айтемите, след това аз дойдох при тебе без малко такива, чак кога го намери. Много тъпо. Тая сейф зона, тази пажина поне да нямаше, ще е по-добре от едната сейф зона да излизат. Да. Тук второто в замъка е много объркано, ще кажеш някакъв лабиринт. А пък и да падаш се в лава, то изобщо не е много добра идея. Се да падаш в лава, Той в лавата си дам. дай да се губиш, има 3 изхода, 2 от които са капани, това е много тъпо. Много хора са на това мнение, това знам, че капан не, това не е капан. Ето капани, те си приличат всичките. Си ми изтървам каквото последното го изтървам. Дай да слот някакви табелки на къде е спалнато или... Да, става да манат тия ръчки, да се оставят. Днеска Токсик даже ми поиска да направим такава стачка с това PvP, защото на никой не му хареса. Ексфат също протестира срещу PvP, че не е хубаво. Аз също тъй. PvP-то не е аз тъй чу. Ако мой хънтър да направи нещо по въпроса, те си изходи да махне тия капани, да направите само един изход. Или ако иска капаните да ги направи сейф зони, пък една сейф зона дървото да изчезне. What Те ще the най-добре. fuck? Мисля, че той е правилния. Ето тук. Ето целих, ама първия път като си играх, ръчките не знам как са направени. Разгледах PvP-то като играх в двамата, ръчките не са направени като хората. Много време си играх, 3 тунела са. Как да се играе защо и те да почвам фермата. Както и да е, защото те почти ни оганява обжет моята дома, аз те казвам. Няма смисъл. Сега обличам една бълня. Така. Брат, каква е тая музика, бе? Преди е тая музика, бе? Тъй! Абе да я спира направо, бе. Няма да умре. Тя малко за атмосферка, бе, човек. Да се надъхваме. Мани ти глупости. Става чалга и аз и она работа ми не мога да се надъха, ама... Карай! Така. Зомбита, please kill me! Please! Аре килайте, мама, пуц. Така. Антагенус.
Ми измайте ми ти го. Някъде тук. Аз само ще гледам се уча. 2, 3, така. Както минали пъти, един, през Е, пак ми няма. Супер. Трети блок. Come on, please, давай, yes, на майка. 3 блока, така, чиста работа. 3 блока. Оле! 5. Как е там цялата? Чек ти скоро да скопал тук дървета. Не. Парцела, защото намерих 3 ябълки. Как е тази овца от тук, бе? Сте момчето, бе. Преди са паднали. Това е за пшеницата. Някой нови. Кога ги набрах аз? 2, 3 тук. Трябва добре. Мисля, че бях тук. Кофти, които ще ползвам. За машини са ли това? Да. Ще че не мога да нахраня кравите, нямам с какво. Добре да направя една диамантина мутика, да не си играя после. Направя... Дай с дървена. Да. Те са по-готини. За няма минута свършил. Зомбите много манерни. Убли, колко и гадно е! Нямаш ли така команда да забраня това? Не са сложили. Минера няма така команда. Другите сервери колко пъти го направиха, отделен ларп минера. Букук. Отделен ларп минера, ако има забраниха мобовете в другите сервери. Аз дето играх в един колко сервери. Двата сервера намерих да са забранени. Има си отделен ларп майнер направен и е забранено. Мангали са мобовете от него World. Уоу! Как ма цели той долу копеле? Давик ще се бият мултипче. Виждам. Няма да благодаря, бе! Не. Аре, бе! Спасих ти живота! До някъде. Аре, стига, бе. Уби го този скелет долен. Той копеле малко. Още на зомби има. 5 минути в клипа минаха в биене на мобове. Ще знам да снимам през деня. Ау! Ти много лошо. Прескоша ма цели жен, че ай цели ма. Не, може. Оп, сори. Опа, изпред са, бе, бре, бе. Виксане, айде слизай от... Дай някакъв меджа. Вземи от честа. От кой всички си често. Чай сега ще... Не е дървото, е! То всъщност не знам. Пшеницата е, че е голяма, другите няма са големи фирми. О, всъщност това място ще ми стигне за 3 вида ферми. Тук ще посея пшеницата и другите неща. Да. Полен ще го направя по той полената моркови. Да, е по-голям. Ще да ги намеря само. Значи аз когато си направих меч... Морковите ми вести в началото са малко, какво са прави. Какво ти е малко? Морковите. What the fuck? Който чудо е? Аз съм шокиран. Каква е тая музика, бе, човек? Абе, брат!
Каква е тая музика, бе? Българска. Виксен, кажи му да е намали, бе, човек. Казах ми. Няма никаква реакция, дека гледам. Няма си игра на много ги снимам. Ще всичко ли пшеница или това май картофи тека ли или? Тук са картофи, пак са морковите, ама имам за сега само 5 моркови, заради няма да снимам нещата. Но само са морковите нататък. Тук ето се е пшеница само. Ще извинявате за музиката, другия път категорично нямам никаква музика в клипа ми. По-точно аз трябва да се извиня, извинети. Там диджея не ма слуша вечера, не вечера, с малко ще няма бой, но не здраве да и. Споко, с другия път всичко ще е наред. Нямам проблем. Другия път аз съм навън и ще скарам компа на чист въздух. Да диша. Що така сега не прахоля? Да диша, бе. Да, ще всяко разгубя компа, вътре ще има пайжини, прахоля, който искаш мога да намериш. Днеска почиствах му нещо колко прахоляк. Само пари може да намериш, това е проблем. Днеска докато почиствах му нещо колко неща намерих. Кой ли мислиш? Може да изгубиш вътре. Това е нещо като моят чик ми на бюрото. Всичко мога да имаш вътре, от пари до хартийки и там някакви глупости. Вчера го подредих. Не ми го подредих. Че място ще го обредя с огради, с отска на врата. Само че дърво не съм събрал все още. Инструменталното намаля. Като ще ползвам пътнева. Ето чува. То огради се правиха от пръчки, да. Гледам се с 32 да ми стигнат. Слова сега след малко да торчвам. Тук. И всъщност чака първо да изкарам аз торчвата да направим. Тук трябва да е с глоустона, ама сега глоустона ми е оскъден, все още не съм кой в нидера. Да, то всъщност. То трябва да имаме и хубави айтеми за не да ръчу. Да, още не съм се подготвил. Не ни хубави диаманти, защото и трябва. Ми мечови. Има време. За сега те ще ги направим. Александър, не се да. Горайте и къде са? Тук са. А то още няма човек. О, фък! Нищо не пречи. Да ги Не, аз как да видя светлината, ама те поддем. От сега ги сложа. Няма това ни спестение на огради. Прави други. То град стигнаха ли те? Да. Споко, за дървото не се тревожа.
Тук да работи лесна работа. Тук са 1, 2, 3. Тук са... Че е малко само? 2, 3. Точно. 2, 3, 4, 5. Тук сложи 2. Всеки път ти може да сложи. Да. Две врати ти хубаво се комбинират. Ще му измисля аз нещо. То е лесна работа. Ти човек с фрапта ли снимаш? Да. Ще ми трябва още малко градите, че само на тия пръчки ще ги направя. Колко си спомням, така ли бяха? Да. Ще остатъм. Не би как става. Това е две ръки. Да, само. Отвътре ще пишем home направо. Да си видим. Чай се според мен всъщност. Човек, едната се отваря на едната страна, другата на другата. Чакай. Чакай да чупи един. Ти трябва да отваря навътре и ти чудо. Гледай бе. Хубаво ми трябва. Скапа на работа. Все пет, не ми пречи. Дето вече навън се отваря. Добре. Вземам касната работа. Опа. Че намалиш контролни. Корни. Който е нечако горе. Другия епизод може би ще малко ще окупая, а? Аз пък ще ни гледам сира. Дед няма го има. И това беше от мен, аз бях Давик. Аз да си, ако ви харесва клипа, го харесвайте, ако искате повече клипчета, абонирайте се за Давик, ти му мълчи там по-отзад. Ари тихо Няма, е. че Букук. Ой да го хейтвате нещо, ме интересува мен. Да. И ай чао. Ай, чао.